те правиш. Откъде ще започнем да видим? Ами да, айде там. Айде сега. Кажи ме, преди това може да просто не можем проект да вземеш, за да стигнем до 51. Сега, трябва да разделиш на 15. Едното може да разделиш 10, няма да на 15, човека може да ги разделиш на 15 човека. Вие се казвате на 15 човека може да ги разделиш? Не, значи взема 60. Става това 5 делено на 15. На 15. И до никъде ще го обяснява. Сега преди точно тук да се го умножим с 15 седми, за да е това да повтаря. Пет, това е 52 много. Една по 5, 5, една, сега да е по-голямо от 5. 9. Айде умножавай. Да видим 9 да видим. Тук умножи 9. 9 по 5? Я съм 9. Айде сега, 9 по 5? Да. 9 по 5. 9 по 5 е! Кой няма капата в тези? Ще да ви изпратим после, значи, учиш само някой да не знае капата. Само да не седиш нещо да научиш капата. Не знам, 9 по 5 за колко е равно? 45, 5 и 4 много. Едно по 9, 9 и 4. Пиши тук, 5 и 4 много. Едно по 9, 9 и 4 за колко е равно? 13, 135, значи не може от 105 да извади 135. Трябва да е по-малко от 9. Кое ще пише 100? 8, добре, пише 8, опитайте с 8, айде. И тук ще пише 105 по 8. 15 по 8. 15 по 8. И пак няма стане. Но нека да опита. Да опитва. Само да си трябва да научи как трябва да опитва, за да... Така, 5 по 8, 40, 0 и 4 много. 1 по 8, 4, 12, 120, 120. Това не трябва, значи трябва да е по-малко от 8. Кое ще е пише? Там би, наистина. Да. 5 по 6. Колко? Вие няма да разберем. Просто няма да разберем сега. Стига сте говорили, мо. Колко е равно? И вие ги доста послушате само. 30. Ако никой не знаеш табличка, не знам какво ще се случи. Седните на място, защото не идва да се хванат